пансион. Два пъти ризото с пиле и гъбени, път шамга на скара. Никой не те разбра отначало. Два пъти ризото пиле. Говорете. Да. Един път шамга на скара. Един сенжак. Два стека, медиум рер, медиум уел. Веднага пускай нови сега. Това веднага. Не е крупка в камар. Не. Недялки, отивай на гарнитури, идваш на месо и риба. Идваш на риба, да, ти отиваш там. Тик-так, тик-так, няма време. Гергана започва с първа палачинка. Дръж. Внимавайте. Какво е това, бе? Честно ли? Изчезвайте от тука. Наново! С какво напълнихте? С чоризо с пари. Черви доматки. Свежо. Красно. Medium rare, medium well. Тази шамга на скара е перфектна. Топ, изпълнен. Благодаря, шеф. Абсолютен medium well. Браво. Перфектен medium rare. Много добре. Продължайте с този дух. Браво. Пули супер стекове, браво. Така се прави, така се прави, така се прави. Опитва се, опитва се, опитва се постоянно. Да, шеф. Браво. Мерси. Газ! Приготвила съм питка с масло, магданоз, чесън и сирене. В нея има много яйца, мляко и любов. Презентация пухкаво с вкус. Благодаря. Отличен 6. Благодаря. Една от най-красивите и амбициозни участнички в Hell's Kitchen днес е моя гостенка на кафе Гергана. Дошла. Много се радвам, че си тук. Също. Видя ли, Никола, успя ли да видиш каква салата направи с диня? И баничка съм ти направил. Да. Не, баничка е катмер, но ще ни дадеш да го опитаме после, но салата много ме впечатлява с диня, искам да я опитам. Обичаш ли такива експерименти в кухнята? Да. Някакви странни комбинации. Заповядай, ето ти кафето, водата. Благодаря. Правиш ли такива неща? Нещо, което трудно се комбинира. Да. Как си успя да видиш малка част от видеото? Какви спомени ти върна? Доста се развълнувах, доста приятни спомени. Такива, които леко се бяха отмили във времето, но пък ме стоплиха много. Сигурна съм, че е така. Ти прави ми впечатление, че и ти като повечето участници попадаш случайно в формата, но твоята е много интересна история. Разкажи я, моля те, от самото начало, защото другите не знаели, карали ги приятели, някой приятел записал нещо, пък му се обадил след това, а ти изобщо... При мен беше нищо не знаеш. Много странна ситуацията, защото един ден, както си бях на работа с моите колеги, обядваме и ми звъни телефона. Непознат номер. Вдигам аз. Здравейте, Гергана Петрова. И аз казвам здравейте, обаждаме се от Нова телевизия. И аз мисля, че е станала някаква грешка. Кажете. Ами звъним да ви кажем, че вашата кандидатура е одобрена. И аз, каква кандидатура за какво? Ами за Hell's Kitchen. Викам, не, тук е станала някаква грешка. Не. Човека ми диктува данните, аз усещам, че това съм аз. Си ти? И казвам, не, някой ми е скрил страшен номер и си мисля, че е скрита камера. Защото моите колеги се ми се заканваха, ще запишем да участваш. Аз, не. И докато отидах на кастинг, не можах да повярвам. Направих едно разследване, кой е, защо е, мисля, че са моите колеги. Всеки казва, не, нищо не знам. До един момент, в който пиша на Леля ми, ти ли беше? И тя веднага ми отговаря... Защо заподозря Леля? Не, тя остана последният човек. Последният човек, който... Леко се съмняваш, че може да е свършил тази работа. И пиша, ти ли беше, тя не. В момента, в който ми договори така, бях сигурна, че е тя. Да. И... Отидах на кастинг, взеха, че ме харесаха, одобриха ме, обадиха ми се, че влизам и от тогава вече започна филма. А въобще, гледаш ли преди Hell's Kitchen, говорил ли си с колеги, приятели, че ти е интересно, че ти харесва или не? Като цяло много харесвам кулинарни предавания. Да. Много. Гледала съм го преди. Първия сезон гледах от до, втория сезон отчасти, когато хвана, но наистина много ми харесва тези предавания, защото обичам да готвя. Но никога не съм си мислила, че ще вляза в такъв формат и ще изпитам тези усещания, които изпитах вътре. Кажи, че не се сърдиш на Леля си, с добри впечатления си останала от участието си. Ако трябва да съм честна, в началото много и се сърдех, обаче такива спомени, такова изживяване няма как да изсърда. Намерих страхотни приятелства там, запознах се с много хубави хора,
така че няма за какво да изсърдя. Най-лошото ти преживяване там какво беше? Защото хубавите видяхме много хубави моменти. Самата ти сигурно изчистваш другите и ще ти останат хубавите спомени, но имаше и трудни моменти. Да. Имах трудни моменти, но не мога да кажа, че съм имала някакъв най-труден. Много ми липсваше моето кученце. Много. Страшно много ми липсваше, защото аз съм много привързана към нея. Моето семейство не ми липсваше толкова много, защото аз знаех, че те искат да съм вътре. И ме чакат, и ме гледат, така че нямах трудни моменти. По-скоро като... Стига да е нещо, като ви се карат, като се проваляш, като не става, като... Не ти ли беше... По-скоро се изнервях, защото аз не обичам да не ми се получават нещата. Напротив, искам винаги да съм най-добрата, да ми се случват както трябва нещата и едно такова недоразумение, примерно нещо да не е сготвено както трябва, храната да е върната. Особено когато аз съм водила кухнята, ето тогава вече... Да, това е труден момент. Но разбрах, че обичаш предизвикателствата и се хвърляш без значение какво е готова да го пребориш. Винаги. Винаги. Кажи историята с червия, че ми стана много любопитно, тук са ми подали колегите. Ами, като бях по-малка, един приятел на баща ми вика, вижте какво ще направя, и взима един червей, такъв след дъждовен червей от тези дългите, и директно го смука и го изяде. И аз да я гледам, викам, не, това не е сериозно, няма как да стане. Той вика, никой друг не може да изяде такъв червей, и аз от малко така, о не, няма как някой да ми каже, че не мога да го направя, и го изяда. Сега колегите веднага ми казват, и ти яде черве и в ефир. Друго е малко черве и че някакво такова дъждовния черве е много гаден, защото отвътре има пръст. Той беше жив. Така че да. Глупостито. Колегите ми припомнят някакви неща, които не са както и да е. За теб няма как да не е хубав спомена, защото ти срещна и любов там. И това беше много хубав момент. Ами да, беше нещо неочаквано, нещо много различно. Предполагам, че не влизаш в Hell's Kitchen с очакване да срещнеш любов. По никакъв начин, но в крайна сметка не знаеш откъде и какво ще се появи в този живот. Така че на мен ми се появиха няколко хубави неща, така че ще видим. Продължава ли тази история с Михаил? Ами, продължава, да. Ей, че хубаво, къде е той? Той не беше от София, нали? Не от София, от Стражица е, да. Но вече е в София. Ай, много хубаво. Да. Да не сте решили заедно да правите заведение? Ами, все още не. Ще видим какво ще стане във времето. Точно така. Да. Ма това име ти носи късмет, Михаил, Михаела. Да. Да. Така е. Трима имаше вътре и с тримата поддържа много добри отношения, така че и с Калъпчийски, и с Михаила сме страхотно близки. Не съм си представила, че намерят толкова човек на моята вълна вътре. Добре, казваш това, но преди малко като те питах за трудните моменти, лошите спомени, Михаила, имахте кръстосване на шпаги в кухнята с нея от време на време. Михаил, ти го изхвърли от формата. Така да кажем, в този дуел. Битката си е битка в крайна сметка. Това е игра и ние сме там, за да играем. Всеки ще си тръгне, рано или късно. Моята стратегия беше, моята идея е да остана колкото се може по-дълго вътре, независимо срещу кой се изправя. Дори да се бях изправила срещу Михаела, отново щях да се боря така, както срещу Мишо. После не ти ли беше мъчно? Естествено, че ми беше мъчно, но аз знаех, че те ме чакат навън и двамата. Така че... Михаела, ти имаш един момент, в който каза, че си май, ако не се лъжа думите, и бяха най-слабото звено в червената кухня. Да, посочи ме като най-слабия готвач. Не се сърдя за това нещо. Нормално да срещу... И ти беше казал нещо. Сега не мога да сетя. Какво ме... Общо взето прехвърлихте си такива неща. Искримаше, да. Ами аз не сърдя за това, което е казала, защото така го е почувствала. Все пак другите две дами, които бяха останали с мен вътре, едната има доста дългогодишен опит в готварството, кулинарията, шеф-готвач. Галя пък, тя доста бързо напредна вътре, което браво. Да, бе, впечатляващо беше наистина да. С Галя това, което видяхме. Показа, че когато има желание, нещата се случват. Така че, да. Аз не се сърдя на Мишата. Успя ли да й отидеш на гости? Да. Сега е... Не е съвсем хубаво време като за море, но нищо. Всъщност събота се върнах от поморие и изкарах цяла седмица при нея. Хубаво ли беше? Беше страхотно. Толкова чакахме да се видим.
отвориха си новия ресторант. Бяхме там на откриването, страхотно място. Цялото и семейство са толкова топли и сърдечни хора. То, гледай се, аз не мога да те чувам теб, защото слушам колегите, които също говорят за море. Не всички явно им се ходи на море, но не мога да те чуя какво ми говориш. Така. Беше страхотно. Наистина си изкарахме много добре. Всъщност аз работех оттам. Но вечерите, когато вече бях свободна, бяхме постоянно заедно. Страхотен човек е Михайла. Цялото и семейство. Браво. Направо съм заредена супер много. Заредена и сега на работа ли си вече? На работа съм, да. Ей, добре, че те измъкнахме малко. Няма днес. Как. Извиняваме се на шефовете ти, но така. Ще ни разказваш истории, истории свързани с пътувания. Обичаш много да пътуваш. Да. Знам, че сега предстои дълго пътуване до Колумбия, да носи всичко да е наред. Да, но се случи, да. Да. Още сме в очакване да ни потвърдят дали ще ходим, но се надявам да отидем наистина, тъй като е дълго чакано пътуване. Ей, там колко можеш да ми разказваш след това, но и това може би ще стане. Ела сега да отидем. Тук сме приготвили разни храни, които ще ти подсказват истории, които очакваме да ни разказваш. Айде да ги караме подред. Ох. Заповядай. Някакво кекче шаренко тук. Имаме? Имам една доста забавна история с кекс. Никола, чуеш сега как се пали, как се пали кухня. Стой тук при нас да... Я. Ами, като бяхме малки, с сестра ми, тъй като ние сме от София и никога не сме ходили на село, нямахме село. И родителите ни оставиха вкъщи да се гледаме сами. Така. И един ден ние с сестра ми... На колко беше? Аз може би съм била на 6-7. Така. Много малка бях. Да. И сестра ми решаваме, че ще направим изненада на нашите, ще им готвим кекс за вечеря. Нали, ние си мислим, че кекс е вечеря. Да. Така. За едно дете кекс е всичко. Какво за закуска, обяд, вечеря. И сестра ми почва да бърка с места и ми вика, включи фурната. Да, как отивам, включвам аз фурната. Абе, след 10-15 минути почва много да мирише на изгоряло, жестоко. И се дига някакъв дим така около фурната. Отивам. Ама не сте сложили кекса още? Не. Сестра ми си бърка с места за кекса, фурната трябва да загрее. Отваряме фурната и гледаме чисто новия тиган на майка ми, който е с пластмасови дръжки, се разтекал така надолу. Хубаво. Сестра ми гаси фурната и ми казва, взимай тигана и бягай, после ще те бия. И аз взимам тигана. Много хубаво. После ще те бия. Взимам аз тигана. Какво да го правим, какво да го правим, майка ни ще ми убие, то чисто не в този тиган. И викам, леле, сега какво ще правим, стана, вика, отиваш и го криеш някъде. И аз викам, добре, че гъртаме там печката, аз кривам тигана в гардероба, в нашия гардероб, с нашите дрехи най-отдолу. Никой да не го види. Добре, да. Така. Добре си го измислила. Да. И че гъртаме там, махаме покритието на фурната, ужас, ужас. Добре, че майка ми не забеляза толкова, обаче минава се време, вика, бе, тигана ми го няма, някой да вижда тигана. Какъв тиган? Ние не знаем за никакъв тиган, не. Ние, мамо, какво правим в кухнята? Нищо. Минават се 2-3-4 месеца, идва баба вкъщи да ни гледа, защото сме направили поредния гаф. И баба ми фаща да оправя гардероба вкъщи, нашия. И открива тиган. И естествено няма да пита, названи директно на майка ми. Абе, Аси, какво прави този тиган в гардероба? И оттам. Ти поне си го правила като дете. Аз съм слагала такава... не е тиган с две уши, ама е за котлон очевидно. Някакво такова съдче с пластмасови такива дръжки. И съм го слагала във фурната да си пека, като си мисля, че това е някаква съвременна такава модерна пластмаса, дето нищо няма да изстане. Наистина е ужасно това. То се разтича, разтопява, мирише. Аз съм правил, защото в професионалните кухни обикновено дръжките са метални. Готвиш каквото готвиш, слага с тигана във фурната. Без да се замислиш, че... Да, да. Ама вкъщи. Ужасна работа. И семки, по-елементарно нещо, замислиш се семчи си малко. Да. Да. По-елементарно нещо от това да опечеш семки, не мога да сетя, но... Ами, поредно... Когато си на пет, викаш, не е толкова елементарно. Поредната случка с сестра ми. Спах сами, лятната ваканция. Сестра ми казва, отиди до магазин да купиш семки. И аз викам, не, ми е топло, няма да изляза. Отиди, викам, не, како. И намирам аз един плик с сурови семки в шкафа, който вероятно е бил на баща ми, тъй като той е... Ходи много на риболов, не. Кой много на риболов, вероятно човек иска да си прави кюспе, нещо там за рибите, не знам. Намираме го, ние ще опечем с сестра ми. Сестра ми сипва семките в една тава, слага една чайна чаша олио, слага сол, слага ги в фурната и след малко се чу един тътен и гледаме как фурната гръмна просто вътре. Пламъка беше, все едно съм запалила огън преди половин час. Вярно ли? Талантливи сте ви. Ужас беше. И оттам проветрява. Еми, нищо, изгасихме фурната, сестра ми вади тавата, лиска мокри кърпи вътре с вода.
И естествено, то мирише на изгоряло цялата къща. Проветряваме, нашите ще си дойдат от работа, ние пак сме направили нещо. Проветряваме, майка ми се прибира. Мирише на нещо, прави към мама, цял ден отворено, сигурно съседите нещо са направили. Ние сестра ми се оправдаваме, никой нищо не е направил. Се, как... А тавата черна като катран, тя изгоряла цялата тава. Майка но не е в гардероба. Не, в гардероба, оставихме тук от кухнята. Майка ми я видя, вика, пак сте правили нещо, пак сте правили нещо. Ние, не, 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 мамо, всичко е наред. Я вижда, съхнали семки по тавата, ама ние нищо не сме правили. То така си беше. Да, да. Сестра ми много се забавлявахме като малки. И това е история от училището, в което сте учили заедно. Може би и ти имаш такива истории, но сега ще чуеш нейната. За баницата. Една много тежка история. Имахме практика всеки четвъртък и петък, която месихме закуски и ги продавахме после в училище. При вас имаше ли го това или не? Ученици. Не, не ние училище. В друго училище сме били. А, добре. Да. Ясно. Аз мислех, че е заедно това. И правиме баницата. На нас ни се спи 7 часа сутринта, 7:30. Някъде правиме баница. Правиме ние както трябва всичко. Мъшно, сол, вода, сирене. Изпичаме я и продаваме баничките. И по едно време идва един ученик от по-горния клас при нашата учителка, която стои зад нас и гледа какво правиме, и казва, госпожо, това нова баница ли е със захар? И тя в този момент е така се обръща. Какво сте направили? А ние вместо сол в баницата сме сложили захар. И стана ужас. Всичките баници, те бяха сигурно 5-6 тави големи, такива големи тави, пълни с баници. Всичките са захар. Айде връщай баниците, влизай да правиш на нова баница. Цял ден правихме баници. Наказани. Беше ужас. Ега ти гадния ученик. Малко щеше да стане. Да. Защо не казах, но ние нарочно сложихме. Той е друг модел на викаш, не минава. Тя беше доста строга. Нямаше как. Добре. Колегите казаха, оставите СМ-ки и работи професионално. Отиваме сега на това къче, ще пием кафе. Гледай, шезлонги съм ти сложила, на море си била. Да те върна към хубавите моменти. Хайде. А историите, които ще разказваш, ще минаваме през различни видове кафета. Я да видим какво. Добре. Едното виждам, че е гръцко фрапе, другото е ристрето, италианско късо. А това какво е, колеги? А, ай, студено кафе. Нещо, ами не знам. Ако искаш да започнем от някакви спомени от по-студени места, по които си била. Ами, миналата година... Пътувание, да. Бяхме на страхотна екскурзия на Азорските острови. Изкарахме там 2 седмици. Идеята ни беше да видим миграцията на китовете и делфините. Бяхме си наели катамаран, който всяка сутрин ни взимаше в 9 часа от пристанището. От тези, които можеш да стигнеш много близо до китовете, ами, ли или не? Да, той имаше задна страна на... Задната страна на катамарана можеше директно да пипнеш във водата, малко повече да се наклониш, а отпред беше отворена цялата. Аз там лежах постоянно отпред, защото виждах от целия хоризонт на океана, виждаш животните, беше страхотно. Но имахме и една доста такава опасна ситуация. Един от дните излизам с катамарана, може би беше 4-я или 5-я ден, и нещо двигател почва много да шуми. И ние се чудихме какво става. Капитанът такъв притеснен. Нашата група беше от 5 човека, само ние си бяхме. Mm-hmm. И имахме един екскурзовод, една дама Лиса се казваше, която от 40 години се занимава с изучаване на живота на китовете и делфините. Много начетена жена беше. И сме само ние. И капитанът слиза долу при двигателя и се качва много притеснен. Те си говорят на португалски и казва, че явно има проблем. И идва друга лодка. Ние спряхме на едно място, не пътуваме. Ние ги питахме. Сте някъде навътре. Ние сме по средата на океана, в смисъл не виждаш никъде бряка, не виждаш остров, нищо. Само на хоризонта, където се обърнеш, е само единствено океан. И се оказа, че има проблем с двигателя, се е развалил. А момчето, което ни беше капитан, той беше много млад. Може би не повече от 30-35 години. Опита се сам да направи нещо, не успя, минаха се 2-3 часа. Идва една моторна лодка да ни дърпа. Как ще дърпа цял катамаран, не знам. Не успяха да ни... Поне да ви вземе да ви извози вас, пък те да си правят по цискат. Нали? Ама... Ами да, не стана. И опитаха се да го оправят, закрепиха нещо. Обаче единствения вариант да се приберем беше на заден кръголичещ ход. Нямаше как да вървим направо, да. Вървите назад така. Да, витлото се беше повредило на двигателя и можеше само на една страна назад да се върти. И ние се прибирахме с кръгови движения около 6 часа до нашия остров, на който бяхме. Не ви ли се развинтиха главите? Ужас, това е кошмарно нещо. Ами, те бяха двата варианта да приемем ситуацията. Или да се изплашим супер много и да си развалим деня, или да го погледнем от положителната страна, че няма как да ти се случи нещо такова нещо. Да, това са мои снимки. Впечатляващо.
Просто ли е това огромно животно да го видиш наблизо? Ами, аз винаги съм си мислила, това е остров Пико, между другото. Той е известен с това, че има шапка. Винаги има шапка. И ние го заварихме точно, да. Без. Магически места бяха. Наистина страхотно. Ти, тук ли си изгубила камерата, докато се опитваш да снимаш под вода? И как в това студено място снимаш под вода? Ами, нещо не... всъщност, когато ни се развали катамарана, ни осигуриха моторна лодка, като тези, които се виждаха, те са гумени, обаче са с 300 коня двигател. Изключително мощни. И когато бяхме във водата, тя лодката се дигаше и така направо, предницата беше във въздуха. И ние виждаме син кит, който е наистина огромно животно. Никога не съм си представила, че е толкова голям. Колко? Кажи ми, ето виждаш студиото, колко е голямо. Ами, може би от шезлонга до кухнята, даже и по-голямо. Огромно животно беше и ние го виждаме буквално на 50 метра от нашата лодка. И аз казвам, това е единствения ми момент, в който мога да го снимам от близо под вода. И, пускам... А ти си пъкаш ръката, за да го снимаш? Да, пускам GoPro-то с пръчката додолу, обаче трябва да си потопя ръката. И в този момент капитана на лодката тръгва, супер яско. Аз едва ми издържам GoPro-то, но казвам, не, няма да пусна, ще продължавам да снимам. В момента, в който ръката ми не издържа, аз изпускам GoPro-то. Буквално с дръжката, викам край, отираха ми всички снимки, отираха ми всички клипове и така нататък. Прибираме се ние, аз тъжна, а Леля ми беше с фотоапарат, поне наснимала тя. Да. И прибирам се такава тъжна и викам, сега, каквото е трябвало, е станало. На сутринта отиваме на лодката и капитана ми носи GoPro-то. То се закачило долу на лодката на една кука, където се държат въжетата. С дръжката и ми го носи човека. Ти си абсолютно късметлика. И аз се така викам, леле, това не може да се случва. Даде ми GoPro-то, записите, вътре ми е всичко. Всичко, да. Ти Тоест не е била повредена. Малко чукано, ударено, това... но то беше с кулъвче, така че няма проблем. Много съм щастлива, че беше при мене. Браво на теб! Да. И сега едно късо италианско кафе да изпием, може би някъде в Верона. О, да. Отново миналата година, но в февруари месец, решаваме да отидем с две мои приятелки за рождения ден на едната в Венеция, на карнавала с маските и в Верона да минем за къща на Жулиета. Ние три дами, задължително трябва как да отидем няма там. Няма да отидете там. Така. Разхождаме се, карнавала беше страхотен и на следващия ден решаваме, че отидем в Верона. Отиваме ние в Верона, ще си тръгваме на следващия ден и минаваме покрай едно заведение, отиваме до туалетната. И една моята приятелка, портмонето са вътре моите документи, нейните документи, парите ни. И вървиме, тръгваме си ние от туалетната и спираме на едно магазинче да купим сувенири. Да. Нали, за приятели, за близки. И тръгваме да вадим пари, нямаме пари. Пипаме се, няма портмоне, само се обръщаме. Ние вече сме вървяли 15-20 минути напред. Какво се оказва? Забрали сме портмонето, някъде е изпуснато. И тръгваме да тичаме, но бягаме наобратно, вече си мислим как няма да може да се приберем. Нямаме лични карти, нямаме пари, нищо нямаме. Да. И отиваме в заведението, намирали сте портмоне? Не. И ние почваме да се чуем какво става. И аз викам, дай да ходим да видим в туалетната. Връщаме се в туалетната, портмонето отгоре на казанчето оставено. Направо чист късмет, че никой не е влязал след никой не е влязал след нас. Да. Наистина е късмет. Чист късмет. Аз направо не можах да повярвам. Вие детската градина, ръководителката, госпожата ще държи парите и документите на всички на куп. Да. Но пък ако не ти се случва такива, как ще запомниш? Какво ще разкажеш при мен, като дойдеш ми така, разбира се. И това гръцко фрапе, явно в Гърция ще ходим. А в Гърция ще ходим, да. Преди доста години, може би съм била на 15-16, отиваме до Гърция с баща ми, майка ми и с Леля ми бяхме. Разхождаме се и баща ми вижда едно маслинено дърво и ми казва, тате, опитай една сурова маслина. Вика, това е страхотно, няма такъв деликатес. И аз, млада и наивна, нали, усетих, че може би има нещо, обаче казвам, баща ми е това, как ще ме прецакат. Това маслина, нали? Да. Все пак, какво да е толкова? Да. Взимам аз маслината и така смело почвам да я дъвча. По-горчиво нещо в живота си не бях ясно, яла. То не е само горчиво. Ако си мисля, че аз не съм опитвала, без никой да ме кара, по-голямата идиотия, нали? А маслина, я да видя какъв е вкуса. Ужас, той е... Ужасно. Горчиво, стипчиво, много особено. И не можеш да си изчистиш сума ти време след това. Ужасно. Той е вкус гаден. И се обръщам и гледам баща ми, майка ми, Леля ми се заливат от смях. Направо а те ти издържат... правят номер всички. Да, е аз си хрускам маслината, после няма с какво да си оправиш коса. Смисъл, горчи ти цял ден. Каквото и да ядеш, ти е горчиво. И спря да я маслини, между другото, тази случка, да. Тази година стига проядох. Да, аз много обичам. Защо сега? Те иначе си много приятни на вкус. Те са приятни. Тази година проядох. За съжаление, искаш, не искаш, Hell's Kitchen, няма, всичко не искам, да. Няма нещо, което не искаш да ядеш. Вярно бе, там няма да... Имаш ли неща, които не харесваш, но те карат да опиташ? Ами, и... да.
Да, аз не обичам брюкселско зеле. По никакъв начин не мога да го ям. И една вечер аз съм на станция гарнитури и шеф пита кой прави брюкселското зеле. И аз се подавам аз, шеф, и той, защо ли не съм изненада, няма тук. Отивам аз и той вика, харесва ли ти? И аз викам, не, шеф, ще заготвя друго. И той вика, не, държа да го опиташ. И ми дава една лъжица, аз обаче не го дъвча, държа си го в бузата, не искам да го дъвча. Той, о, ти не дъвчиш, и ми даде още една лъжица. И трябваше, исках, трябваше да го ям. Той добре, че не те е накарал да го издеш цялото, което си приготвил, както правеше. Да. По-добре. Сега те вдигам да изиграем една кулинарна игра. Хайде. Не знам дали можеш да рисуваш, ще рисуваш. Ох. Спокойно, никой в нашия екип не може, но ще рисуваме поговорки, които са свързани с храна. Е, има много силен отбор, сме на... Никола, къде е? Никола, ела, да... айде един кулинарен отбор да направим. Айде. С Криси, разбира се. И са кулинарен отбор, аз и Криси. Те са кулинарни отбор, бе, защо? Защото аз... Да. Къде? Продуцентката ни казва кулинари срещу художници. Охо! Добре. Така. Вижте сега, ако искате да започнем с вас, все пак Гергана да влезе в час. Това с Криска застава и на това червеното. Юка, ще рисуваш поговорки, в които има храни. Номер едно, естествено. Номер едно, естествено, червено, естествено. Добре. Айде да те видя, какво ще ми нарисуваш. Гледай, какво трябва да нарисува. Чак сега да видим. Почвай, Юли. Ма по-големи ги рисувай, че не ги виждам. Виждаш. Ти не знаеш още какво е. А, това е някаква птица. Нещо фламинго. Нещо... Нарисува много копоне. А, който не яде, той голям не ще да... Поръсте. Така... Море, човек задраскан. Този човек го няма. Няма го. Не е човек, това е друго. Азбука. Какво е това? Криси, това е... Кажи го. Еми, казах ти, който не яде. Голям залък хапни. Оле, Боже! Оле, Боже! Айде сега, Юли, добре беше. Гергана, Никола. Мога и аз да рисувам, не знам. Никола, добре рисуваш. Добре рисувам. Ники, напълно се доверявам. Тя и Гергана може да рисува. Казвай сега. Добре го направи, ама. Шест. Трябва да ви много дългичка. Не е лесно. Много сложно, много сложно. Гергана, не ги слушай. Аз се сетих. Клоун, оплюв, цар. Не знам какво става. Добре. Това трябва да познаеш какво е завъртолено. Хаос. Сфера, кръг. Чакай, нищо. Давай. Ама няма право. Става. Няма право. Фурна. Така. Баница, тутманик. Баница? Да. Баница има в поговорката. Да, много добре. Така. Пиши 4 км. Ей, ти си! Има! Ще объркате така съвсем. Лудата баница. Не! Луд. Да. Луд баница. Пече. Яде. Луд баница. Яде. Не е луд. А луда баница. Не е луда баницата, която яде, а е луд баницата, която... Прави. Не. Добре. Нищо. Не е луд баницата, баницата, който му я дава. Давай сега да изтрием. Криси, айде да те видя. Ужас. Ама след това искам Гергана да видя как рисува, защото съм сигурна, че тя ще рисува хубаво. Това трябва с езика на тялото, с рисуване става... Осми номер. Не, сега гледай, Криси, какво трябва да... Криси, обичам да рисуваш такива неща, заповядай. Ако искаш друг цвят си... Асоциативно мислене. Добре, Криси, готов съм. Така,
Да, ама сега... ти си имаш и този цвят, може да използваш и двата. Дай. Да. Сега, да, първо тази, значи... Очевидно има зеленчуци и... Така. Така, добре, черешка, ябълка. Не бързай да познаваш. Ябълка. Така. Сега... Как да продължа? О, не, не мога! Не мога! А какво е толкова лъжичка? Това... Заек! Не знам. Абе, това го яде. Криси! Чакай сега, дядо ряп, вади ряпа. Не! Добре, сега, това е... Това му е в началото. Тук му е отпред това. Прасе? А, хубавите! Ябълки, прасета ни е да... Криси, това е фантастично прасе! Уникално прасе, нямам друго. Не, няма друго такова прасе, Криси. Тази част беше, като беше само така, ти какво каза, черви и някакъв ми показа. Попова лъжичка. А това е... Жалко, че... Гери ти, мила. Давай, Гери, гадай, рисувай ти. Ами... Седем. Седем. Жалко, че тия шедьоври отива в небитието. Да. Вместо да остават на хартия. Взимай. Ето това трябва да нарисува. Никола, иди на червеничкото само. А, това е лесно. А, добре, да видим. Почвам ли? Почвай. Дърво. Така. Кога ще не пада подаръчно? Я още едно. Не, чакай, избери си още едно. Колеги, вие пуснете реклама, като дойде момента. След това за психология на храненето ще си говорим. Много интересна тема. Вас ви вълнува със сигурност. Давай. Ами 9. Я да те видим. Добре. Това е трудно. Добре. Не, това е трудно. Почвам. А, да, трудно е. Човек. Така. Храна. Добре. Нещо пада от храна. Добре, сюжет. Цял сюжет има тук. Развитие. Първо правиш едно, после друго. Дава храна. После става друго. Пада, расте. Каквото посееш, това ще пожениш. Не. Каквото посееш. Криси му обяснява. Помагам. Това е посято, така ли? Не. Не е посято, паднало е. А, остатъците за единия са... Храна за другия. Гурме за другия. Това принципно е така, Никола. Да. Добре. Една лъжица поне нарисува и на този. Изхвърля ли е тази храна? Аз каква лъжица направих? Не е изхвърлена.